това видео ще научим азбуката с животни. Здравейте, деца! Готови ли сте за нови знания и веселба? Днес ще научим буквичките от българската азбука. Готови ли сте? Хайде да започваме! Това е буквичката А. А като агънце. Всички заедно повторете с мен. А като агънце. Това е буквичката Б. Б като бобър. Повторете с мен. Б. Б като бобър. Това е буквичката В. В като вълк. Хайде да повторим. В. В като вълк. Това е буквичката Г. Г като гълъб. А сега повторете. Г. Г като гълъб. Това е буквичката Д. Д като динозавър. Повторете с мен. Д. Д като динозавър. Това е буквичката Е. Е като еднорог. Повторете с мен. Е. Е като еднорог. Това е буквичката Ж. Ж като жираф. Всички заедно повторете с мен. Ж. Ж като жираф. Това е буквичката З. З като змия. Повторете с мен. З. З като змия. Това е буквичката И. И като игуана. Повторете с мен. И като игуана. Това е буквичката И кратко. И кратко като йети. Повторете с мен. И кратко. И кратко като йети. Това е буквичката К. К като кълвач. Повторете с мен. К. К като кълвач. Това е буквичката Л. Л като лъв. Повторете с мен. Л. Л като лъв. Това е буквичката М. М като мечка. Повторете с мен. М като мечка. Това е буквичката Н. Н като носорог. Всички заедно повторете с мен. Н като носорог. Това е буквичката О. О като охлюв. Повторете с мен. О като охлюв. Това е буквичката П. П като папагал. Всички заедно повторете с мен. П като папагал. Това е буквичката Р. Р като риба. Повторете с мен. Р като риба. Това е буквичката С. С като слон. Повторете с мен. С като слон. Това е буквичката Т. Т като тигър. Повторете с мен. Т като тигър. Това е буквичката У. У като ушата сова. Повторете с мен. У като ушата сова. Това е буквичката Ф. Ф като фазан. Всички заедно повторете с мен. Ф като фазан. Това е буквичката Х. Х като хамстър. Повторете с мен. Х
като хамстър. Това е буквичката Ц. Ц като царски орел. Всички заедно повторете с мен. Ц. Ц като царски орел. Това е буквичката Ч. Ч като чайка. Повторете с мен. Ч. Ч като чайка. Това е буквичката Ш. Ш като шаран. Всички заедно повторете с мен. Ш. Ш като шаран. Това е буквичката Щ. Щ като щъркел. Повторете с мен. Щ. Щ като щъркел. Това е буквичката Р голям. Повторете с мен. Р голям. Това е буквичката Р малък. Повторете с мен. Р малък. Това е буквичката Ю. Ю като южна морска видра. Всички заедно повторете с мен. Ю. Ю като южна морска видра. Това е буквичката Я. Я като ягуар. Всички заедно повторете с мен. Я. Я като ягуар. Браво, деца! Днес заедно научихме българската азбука. Интересно ли ви беше? Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Така ще може да научите още много интересни неща с мен, вашият приятел Алек. До нови срещи!